Благодаря, Ботев Полин, господин Хубчев. Първо, честит рожден ден от всички тук и да си бъдете жив и здрав. Коментарът ви за добър. Това е така още под въздействието на емоцията, но мисля, че към 55-60 минути отбора стоеше добре или така както ние искахме. Бяхме близо до противника, влизахме добре в единоборствата на време и аз смятам, че времето ще работи за нас, тъй като нищо, че съм 2-3 седмици тук с всички заедно, а смея да кажа, че ги познавам вече доста добре, момчетата. Има много или няколко футболиста, които физически не са добре подготвени. Това нито е някаква тайна, просто аз си ги виждам. И затова казвам, че времето ще работи за нас, както в тактическо отношение, така и в физическо. Смятам, че след 60-та минута автоматично вече всеки имаше в главата си, нали, плюс умората. Почнахме да мислим повече да задържим тая преднина и нарушихме играта. Ако имаме малко повече време, смятам, че там трябва да работим най-вече. Предстои мач за купата през седмицата, какво очаквате? Това е страшно интересен въпрос. Какво мога да очаквам от следващ матч? Кой ще ви каже, че отива да загуби? По-интересен е матчът, тъй като е един. Всичко може да стане. Там и тактиката може да е малко по-друга, и нагласата, тъй че... Надяваме се да продължим. Ето, защото на седмо място се намирате. Топ 6 не можахте да навлезнете. Купата може да е цел за Европа. Вижте, не съм аз човека, който трябва в този момент да... Ако трябва някой да каже, има си хора вече, които могат да кажат пред вас какви са точно целите на Берое, но аз смятам, че е по-добре това да си остане в съблекалнята и ние да държим пределно мотивирани тия футболисти. В момента не ме интересува на кое место сме. Преследваме съвсем друга цел и там са ни насочени усилията. Сигурно сте доволен от това, което показаха играчите в тези 60 минути, защото може би в тези 60 минути Берое държа много висок интензитет, имаше много пресечени подавания на практика и съперника ви изравнива с първия точен удар през второто полувреме, което беше и първото ситуация, която става. Точно това имах предвид. Аз поне така съм страна в случая, но така видях нещата. На първо четене ние бяхме доста агресивни, топката вървеше бързо, някъде до към, айде, грубо да кажем, до към 60-та минута. Но, така, за трети път го казвам, колкото повече време имаме, толкова повече по-добре могат да стават нещата и разбира се най-вече да са здрави, да няма контузии. Давиде Мариани влезе към 70-та минута. Кога може да го очакваме в така по-пълен обем да се представя и не беше в групата Амид Битон също така? Битон, сега ми казаха, че от утре вече е на пълно футболист на Бероята и че всичко е наред с документите му, значи за следващия матч ще бъде в групата. Мариани, не е само Мариани, те са няколко човека, които дълго време не са играли, добри футболисти, то се вижда, че са добри футболисти, но физически не са подготвени. Аз при мен е малко, може би залита малко повече в тая част, физическата подготовка, но държа страшно много на това нещо. Сега трябва да опитаме така да съчетаем нещата, че с тия мачове, които плюс мачовете за купата, да опитаме да вдигнем и физическото състояние на отбора. Но има и нещо друго, да не забравяме, че все пак срещу Ботев чак толкова лошо физически не беше. Ботев е един от най-добрите отбори в България в момента. Конференция при завръщането ви, че приоритет ще е първенството. Сега предстои матч за купата, след това отново за първенството. Казахте и за тези проблеми от чисто кондиционно естество. Как ще ротирате състава? При всички положения ще има ротация, да, но сега не мога да кажа още. Но при всички положения ще опитаме нещо друго или ще дадем възможност на други хора. А ще има ли приоритет от двата мача през седмицата, които ви предстоят? Не, никакъв. Това е друг принцип, който се опитвам да спазвам. Във всеки матч излизаме на 100%, без значение каква е тактиката, каква е... къде се играе матча, дали в Стара Загора или на друго место. Ще опитаме пак да е така, и... но ще има и сигурно ротация малко. Дали ви питам на конкретна ситуация средата на второто по време, но като цяло мнението ви за VAR системата в България? Какво имате в предвид? Не знам дали сте изгледал ситуацията. Не, коя ситуация? Имаше една ситуация в наказателно поле на Ботев.
с нарушение срещу Алион Солонов, може би не сте изгледали. Не съм изгледал, не мога да коментирам, съжалявам. Други въпроси? Тук нямате, благодаря.